Здравейте, прекрасни! Аз съм Руми и това е кратка тренировка с акцент корем. Натоварваме и други части на тялото, но акцентът е корем. Използваме традиционни функционални упражнения, с които би трябвало всеки да тренира корема, а не с класически коремни преси. Макар че за любителите на коремните преси ще започнем точно с такова упражнение и след това ще направим другите интересни упражнения. Използвам комплект ластик, лек и труден и една гира за едно от упражненията. Пускам таймера, работим 50 секунди, 10 секунди почиваме. Хайде да се приготвим. Вземам по-трудния ластик, слагам го около глезените. Разтварям крака в страни и през цялото време краката да се разтворим и вкарам ластика. Докосвам ластик. Може да се изпълни и без ластик това упражнение. Корема трябва да е стегнат през цялото време. Ако искаш да работим и страничната част на бедрата, силно оттягаш ластика. Може съвсем леко ето тук да се подигаш. Само отлепеш раменето от пода. Вдишаш и дишаш. Вдишаш и дишаш. Вдишаш и издишаш. Още малко. Последно. Изправяме се. Вземаме по-лекия ластик и изпълняваме бързина на ляв крак. И от тук свиваме коляно и обтягаме ластика в страни. Тук раменете са надолу. Пазим баланс. Тук обтягаме ластик. Прав гръб тук, обтягаме ластик. Прав гръб раменете надолу, обтягаме ластик. Издишаме. И пазим баланс. Везна. Обтягаме ластик и сгъваме корема. И ето в тази фаза. За следващото упражнение сме в поза дъска. Трябва ни гира. Предърпваме гира. Гирата е вляво. Издърпваме в дясно. Стягам корема. Изключително стегнат корем като дъска. Твърд корем. Стягай корема. Може да се изпълнява и от колене. Но трябва да стегнеш корема наистина. Ако можеш тялото изобщо да не се побръдва, стягай. Стягай. Докато не виси, ето така това е грешно. Стягаш и държиш дъската. Изправяме се, скок на ляв крак и в същото време подигаме дясното коляно и стягаме ръцете, въртим мъже. Хайде! Стигни корема, стигни ръцете. Работим корем, пръсти, кардио, ръце. Не се изгърбвай. Дишай. Ако се измориш, почиваш. Подпалва се прасеца. Не се изгърбвай. 10 секунди. Вземаме ластика за везна на десен крак. Обтягаме ластика в долно положение. Издърваме, обтягаме ластика тук. Раменете надолу тук. На мен на този крак баланс ми е по-лесен. Раменете надолу, не така.
а надолу раменете. В начина, по който се чувстваш, трябва да комбинираш тренировките с хранене.